Отборът на футболен клуб Кюстендил взе изключително важна победа при домакинството си на Ботев Ихтиман в първенството на Югозападната трета лига. Кюстендилци спечелиха с 1-0 на стадион Осо Голо и нанесаха първо поражение на тимът от Ихтиман през новата кампания. С изявите си през първото полувреме двата отбора напълно разочароваха феновете на футбола в Кюстендил. Изключително слабата продукция доведе до множество грешки, а положенията пред двамата вратари почти липсваха. Все пак домакините имаха по-добри възможности, но пропуски пред вратата на Николай Радев направиха Марио Евтимов и Боян Стойнев. Гостите пък отправиха първият си точен удар едва в 36-та минута, когато изстрелът на Владимир Бахаров бе отразен от Борис Груев. През втората част футболистите на футболен клуб Кюстендил излязоха напълно преобразени и упражниха тотален натиск към вратата на противника. Положенията се редуваха едно след друго, а гостите не успяха да намерят противодействие срещу активната игра на домакините. В рамките само на 2 минути Виктор Мицаков пропусна на 3 пъти пред вратата на ихтиманци. Евгений Гроздин също пропусна да се разпише от чиста позиция. Удар на Адриан Бачовски пък мина на сантиметри от градата. Така се стигна до 67-та минута, когато при бърза атака на домакините Джейхан Зайденов намери Александър Александров в наказателното поле и нападателят на кюстендилци направи безпомощен Николай Радев за 1-0. След гола домакините продължиха да доминират, но отново показаха неточност при завъзващият удар. Така тимът на Ботев Ихтиман не успя да застраши вратата на Борис Груев и съвсем логично допусна първата си загуба в първенството. След края на мача треньорът на футболен клуб Кюстендил Николай Николов бе доволен от победата, но отправи упреци към играта на своите футболисти. Очакванията ми за тежък двубой се оправдаха и се радвам, че успяхме да спечелим. Знаехме за силните страни на противника, тяхната игра на контратака и добрата халфова линия. Влязохме трудно в мача през втората част, повишихме агресията и доминирахме изцяло. Не съм доволен от многото пропуски, които направихме и трябва да сме по-концентрирани при завъсващият удар. Победата ни можеше да е още по-убедителна, но в случая важни са трите точки, коментира наставникът на кюстендилци.